deliberately recorded this for longer than I think I needed to. ほれどうした嬉しいじゃろもめもめ Смаш! Супер смаш! То е просто nice. That's quite big. Това не ми върши работа. 15 или 18? Какво означава между 15 и 18? Какво означава между 15... Не, това не ми върши работа. 1 minute later. Добре дошли в сутрешните новини. Днес ще ви покажем как мъж се опитва да открадне 15-годишно момиче. Според него тя е била на 18. 兄様元気 Смаш! Супер смаш! もう大きくなった Да ударя една в чекия преди да си... и да го кръстиш... What the f... Life could be a dream. Life could be a dream. Good morning Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. Също така има и лайфита. В това аниме само мъжете са лайфата, доколкото виждам. А не се оплаквам, даже предпочитам. Така да, какво кой каза това? What you say? Аз! Нямам нищо общо с това. Нямам нищо общо с това. Нямам представа. За първи път виждам такива работи. 1 hour later. Добре дошли отново. За подозрение, който беше хванат да краде момиче, беше гонен от 6 патрулки. Но лицето беше твърде бърз и успя да избяга. Дано детето е добре, ето и видеозапис. Ма си ли аз нямам мустак, бе, путко накарай. Ма ти ми го махни, искам ти да дойдеш и да ми го махнеш. One minute later. Бързо! Бързо! О, те... О! Взимай, кой взимаш? Скаче! Викай! Вихър! Hey you Кай Кой взимаш? Скаче! Викай! Вихър! Hey you Later. Аз не съм гледал анимето, между другото. Не съм гледал Юсуго Носоро, но имам един чуйте, една история на Бруто преди да спра стрима. Аз не съм гледал Юсуго Носора, но имам приятел, който го е гледал това аниме и си направи труда 4 часа да ми разкаже подробно какво става във всеки един епизод. И знаете ли кое е забавното? Този мой приятел има сестра. И знаете ли кое е още по-забавното? Този мой приятел има сестра близначка. Аз просто, докато ми обясняваше, аз седях до него и гледах така, ага. Да. Така че да, историята приключи. 2 думи, 2 изречения толкова, колкото толкова, момчета. Своя приятел е W, луди сте. Аз съм го гледал, ви е добро, вас няма кой да ви спре. Подмина сякаш... What the fuck? Ма чакай малко са, аз съм нов тук, аз съм турист. Къде дойде тук? Бос файт от нищото. Йоу, Луфи, чил! Посисат кайсата. Йо, това е Кайдо. Някой обича много драковете в тази игра. Добре дошли отново. За подозрения, който гониха полицаите, беше хванат и разпитан. Ето кадри. Напълно, аз съм кристално невинен. Изумрудено невинен съм аз. 1 hour later. Нали беше невинен, бе?
правят... Не виден ма ги знае. Нямам идея за какво говорите. Първи, правят torturing in these tiring times. Not secret class. Добре. Какво правят? Благодаря, че гледахте и не забравяйте да харесате УВО.